Здравейте! Темата е кармична трансформация и като едно мото или слоган на нея съм избрал латинската фраза Sapiens dominabitur astris. Мъдрия владее звездите. В тази връзка може да разгледаме мъдростта като начин, способ, чрез който по-лесно да преодолеем дисхармоничните аспекти в хороскопа, които пряко или косвено могат да бъдат проекция или отражение на кармични сили, импулси, мисли, чувства, постъпки от може би стотици или хиляди години назад. Но преди да продължа с лекцията, преди да говорим за планети в знаци, в домове, аспекти, хубаво е да си изясним въпроса как ни действат звездите, как ни действат планетите. Ако на вас, тези, които се интересувате от астрология, които сте тук, ви зададат такъв въпрос, какво бихте отговорили на тези, които искат да разберат, които може би са до някъде скептични? Примерно, ако кажат тези планети и звезди са толкова далеко, какво бихте им отговорили? Може ли някой да каже? Значи, отговор на този въпрос не може да бъде даден в дълбочина в преобладаващата в наше време материалистическа парадигма. Този отговор може да го търсим в духовната наука на посветените. Освен физическия свят, който възприемаме с петте сетива, има и други светове, които може да наречем нематериални или духовни и които могат да бъдат изследвани и възприемани с вътрешни сетива и органи. Условно едно такова чувство може да наречем така нареченото шесто чувство, което е отвъд петте известни сетива. И така, астрологията е духовна наука, която изучава, изследва в една или друга степен взаимодействието между духовната вселена и духовното същество, наречено човек. Между тях има връзка, те могат да си взаимодействат в човек. Човек е един микрокосмос, в който действат сили и енергии, които действат и в Вселената. И вече по-конкретно, в момента на раждането на човека, образа на небето, положенията на планети и звезди се отпечатват и отразяват в мозъка на човека, в неговата аура. И това може да даде едни или други предразположения, импулси, преживявания, мисли, чувства, постъпки, които да действат в живота на човека. Дори от най-ранна възраст. Но това още не значи, че всичко е предопределено напълно, че това не значи, че хората са просто играчка в ръцете на космическите сили. Дадена е свободна воля на хората и едно от нещата, за които можем да използваме, е да работим за преодоляване на тези дисхармонични аспекти, които имаме в хороскопа,
които пряко или косвено може да са свързани с кармични импулси от минали животи. До сега не си спомням да съм виждал хороскоп за повече от 20 години, в който да няма абсолютно никакъв неблагоприятен аспект. Дори в някои много силни хороскопи, дори на хора, които са с дълбоки опитности, духовни и други, може да има нещо, върху което те трябва да работят в този живот. Може да разгледаме Земята като едно училище, което ние да се развиваме и да еволюираме по-интензивно, и се смята за голяма скъпоценност раждането в физическо тяло, защото това може да даде възможности за еволюция и за преодоляване на неблагоприятните кармични аспекти и импулси. Понякога може да трябва години, десетилетия, но зависи и от усилията на човека, от това как той се отнася към нещата. Ако има силна мотивация, се полагат усилия с старания, с постоянство, с убеждение, че работата върху себе си, самоусъвършенстването води до промяна в живота, постепенно тези резултати могат да дойдат. И така имаме различни мозъчни центрове в мозъка на човека, които са свързани с различни планети. Примерно Меркурий касае мозъчни центрове в предната част на мозъка, на главата, на черепа, Венера задната част и горе над челото в средата, Сатурн отстрани горе високо, Марс зад ушите, Юпитер горе на темето в средата. И има начин за развитие на мозъчните центрове и по-конкретно, когато се концентрираме върху даден мозъчен център, повече кръв и повече енергия започва да приижда към него и оттам силите, енергиите, способностите, които са свързани с него, може да започнат да се проявяват и съответно това да доведе до изменения във вътрешния и външния живот на човека. Когато са развити висшите мозъчни центрове, дори човек да попадне при неблагоприятни условия, постепенно той може да излезе от тях и да се развива в възходящо направление. И да се върна към темата. Sapiens dominabitur astris, мъдрият владее звездите. Когато говорим за любовта, за мъдростта, определени клетки в мозъка възприемат лъчите на любовта, други клетки възприемат лъчите на мъдростта и тази връзка центровете, клетките, които възприемат лъчите на мъдростта, са в предната част на мозъка, челото и около него. И в тази връзка има развитието на тези центрове могат да имат съществено значение за развитието. Ако някой, примерно, се концентрира около 1-2 години в музикалните центрове, които са отстрани в края на веждите, като вертикални ръбчета, за 1-2 години постепенно може да развие музикални способности и те да почнат в някаква степен да се проявяват. Това може да бъде като пеене, композиране, свирене по различен начин. По подобен начин и с други центрове. Дори за да бъде богат човек, трябва да има развит център в мозъка си, но разбира се, не всички центрове в мозъка са за да бъде богат човек. И в тази връзка
бих искал да разгледаме някои мозъчни центрове, които имат значение за развитието на човека и конкретно във връзка с кармичната трансформация. Първо, центъра между веждите, който може да наречем центъра на Божествения ум, мълчаливото, безмълвното, което регулира силите. Когато се съсредоточаваме в този център, когато отправяме мисълта си към него, между веждите вътре една кухина има, нашата мисъл може да привлече някакво благо в живота ни. Това, за което често мислим, то ни влияе и съответно може да доведе до едни или други процеси в човека, в неговия вътрешен живот и в неговия външен живот. Друг център, музикалните центрове са от двете страни, отстрани на надвеждите, като вертикални ръбчета, и примерно този, който има развит мозъчен център в тази област, може някой път дори визуално да изглежда, че е като изпъкнало ръбче на това място. Въобще, където даден мозъчен център е по-развит, черепа в това място е издаден и изпъкнал. Друг важен център е центровете на вярата, които са над музикалните в горната част на челото, от двете страни. С тези центъра на вярата са свързани около 12 способности, две от които интуиция и ясновидство. Доста сериозно ниво, бих казал. Също така, той е свързан с причинния свят. Разумността може да я разгледаме като връзка с висшия ментал, висшия ум, с причинния тяло, и това е много високо ниво. И този център е също много важен. Той касае и ума, развитието на умствените способности. Но следващия център е много съществен. Центъра на милосърдието, който е на 2 см над челото. Да, ето тук графиката, картинките. Център на милосърдието има много силно влияние върху развитието на умствените способности, разумността, и той също касае кармична трансформация. Когато човек става все по-милосърден, развива тази добродетел, това качество в себе си, това може да доведе до постепенно отпадане и преодоляване на освобождаване от кармични импулси. Центровете, които касае Венера в мозъка, задната част на главата и предната. И съответно центъра на милосърдието може да разгледаме като проявената любов. Вече най-високото място, или така наречения хилядолистен лотос, това е, вече касае най-висшите проявления на човека, възвишеното съзнание, и това може да даде освобождение и трансформиране на съзнанието на високо ниво. Връзката с Божественото, което вече ни може да ни освободи от цикъла на прераждане и смърт. Така, друг метод за работа с мозъчните центрове, това са така наречените мудри,
или комбинация от съединяване на едни или други пръсти. Пръстите на ръката на човека са свързани с планети, с мозъчни центрове и когато ние съберем два или повече пръсти по този начин и се концентрираме върху тях мислено, съсредоточим ума си върху тях, могат да бъдат активизирани едни или други сили и енергии. Значи, показалеца е свързан с Юпитер, средния пръст с Сатурн, безименния с Слънцето, кутрето с Меркурий. Палеца е свързан с Венера, най-големите сили, той е свързан с висшия свят, с Божествения свят. И съответно, ние събирайки ги, концентрирайки се върху тях, можем да активираме висши енергии и мозъчни центрове, което да спомогне за нашето развитие и трансформация. Когато съберем показалеца с палеца, това така наречената гьян мудра или мудра на мъдростта, на знанието, това може да способства за възприемане на ново познание, на осъзнаване, мъдрост. С Сатурновия пръст, когато направим мудрата, това може да способства за успокояване, за стабилизиране, ако нещо сме разстроени или разбалансирани. С Слънцето, средния пръст, с Слънцето безименния пръст, за изкуство, за жизненост, за красота, неща, които са свързани с Слънцето, с кутрето мудрата, за бизнес, за отношения, за финансови въпроси, решаване на практически въпроси и дела. Това е много удобен метод, тъй като може да се практикува дори когато чакаме на спирката или в метрото с ръка в джоба и може да използваме удобно и дискретно времето за развитие на нашите мозъчни центрове и нашето съзнание. Така, друг важен метод, който може да има значение за мозъка и за трансформирането на кармичните аспекти, това е работата с мантрите. Мантрите са думи, които съдържат силна духовна енергия и когато всяка дума съдържа някакъв вид сила те не са само акустични трептения във въздуха, те носят духовни сили и енергии и има определени мантри, определени думи, които носят много силна такава духовна енергия. Една такава е мантрата Аум, една от най-известните и тя може да способства за кармична трансформация. Когато често мислено я произнасяме дори стотици, хиляди пъти на ден, 500 пъти на ден произнесена мислено може да действа пречистващо, а ум може да способства за преодоляване на препятствията, за пречистване, за оздравяване, за лечение и за постигане на по-високи степени на съзнанието. Друга такава мантра може да е Анзухер, за правилно мислене, връзка с сефирите Бина и Хокма, разбиране и мъдрост. Също така има и може да се ползват и положителни утвърждения на български език, които също имат сила, може би не толкова колкото тези мантри на древен език, но те също могат да способстват за решаването на въпроси, които имаме и може да се използват. Примерно, ще се подобри положението ми, ще оздравея, всичко ще ми върви, ще се подмладя,
и други. Тук ценното в този метод е, че според използваните думи може да имаме, използваните утвърждения, мантри, може да имаме доста широк кръг на задачи, за които може да работим за преодоляване, и те могат да касаят не само един мозъчен център. И затова, ако ние комбинираме няколко метода, работа с мозъчни центрове, работа с мудри, с мантри и формули, това може да даде едно допълващо се комплексно действие с по-интензивно действие и развитие. Също така някои неща, ако някой се интересува повече във връзка с работата с мозъчните центрове, пречистване, лечение, дълбоко дишане, които може да разгледа в тази книга. Там са избрани повече детайли. Тук казах някои неща по-накратко, но в книгата има някои детайли в тази връзка. Накрая искам да кажа, че детерминирането, което някой разглежда в астрологията, или предопределеността спрямо аспектите и наталната карта, е хубаво да е нещо, на което ние да се освободим, да не се програмираме от него и да знаем, че има начини за работа, дори да е някой хороскоп да е много тежък, с тау квадрати, с големи квадрати, с опозиции, планети в падение и така нататък, но с силата на волята, с постоянство, с усърдна работа има начини ние да работим върху себе си и да се развиваме възходящо. Това е, което иска да кажа. Ако има въпроси, може да питате.